Този звук ще го махне после. Сега отново към шарката и чумата по дребните преживни животни. Какви мерки ще предприеме държавата, за да спре разпространението на заразата и какви компенсации ще има за стопаните? Разговори по темата сега с земеделския министър Георги Тахов. Добър вечер. Здравейте. Здравейте, добър вечер. Господин Тахов, излязоха и вторите проби, положителни за чума при овцете в Велинград. Преди малко... Това между другото не е вярно. Те са... Добре, вие знаете, после ще се върнем към това. В нашия репортаж видяхме един от собствениците на големите стада там, който твърди, че е занесъл проба в лаборатория в Гърция, което показва, че животните му са здрави. Как ще процедирате в тази ситуация? Днес, по мое предложение, беше свикан Централен епизоотичен съвет, който се председателстваше от премиера Главчев. И там взехме няколко решения, които са в контекста на това, което се случва в Велинград. Аз съм упълномощен да разговарям с фермерите от Велинград и да застъпа позиция от гледна точка на това, че ние сме готови на още един прецедент. Покрай това заболяване в Велинград ние вече направихме един прецедент в контекста на това, че ние допуснахме втори проби. Ние вторите проби ги допуснахме пред вас, журналистите. Преди това не е правено. Преди това никога не е правено това. Това е лъжа. И лъжите хубаво се показват и доказват веднага. Това, както ви казах, е лъжа. И ето вторите проби, а имаше не само втори, имаше и трети. На 31 юли 2018 година в 9:12 часа е направена публикацията. Ходихме специално, заедно с официални държавни колеги, вземат втора проба за чума по животните в Болярово. Министър по земеделието, който не ги знае тия работи, да прощава, ама това е нещо, което е лесно проверяемо, лесно доказуемо и което трябва да е и в архивите на същите тия. Така, така да ви го покажа. Така да ви го покажа, да се вижда малко. Ако, нали, ето. Министър, който не ги знае тия работи, нещо не е май за тази работа. Направо не е за тази работа, според мен. Дай да продължим нататък. Така ще го фащам за всяка дума. Защото винаги първата проба на Централна референтна лаборатория, България, която е референтна лаборатория за целия Европейски съюз, там резултатите са релевантни, достоверни и те не подлежат на никакво съмнение. Но заради създалата се обстановка, която беше доста напрегната, тя и към днешна дата е такава, ние допуснахме втори проби. Днес след обед изгледах резултатите от вторите проби. Те са на 100% положителни. Това не може да бъде. Това е или нарисуван резултат, или е нарочна. Лъжа е. Не могат да бъдат положителни. Чума без болни няма, чума без смъртност няма. Ако няма нито едно умряло животно, това не е никаква чума. А то няма даже болно животно, за да имаш какво да го сбъркаш с някое друго заболяване. Болно животно няма, бе. Обаче, настоява. Добре, продължаваме. За да не изпадаме в ситуация проби срещу проби. Защото ние не знаем в интерес на истината фермерите от Велинград какви проби са занесли в Гърция. Лъже. Защото пробите, които фермерите взеха за Гърция, Данчо Мицикулев беше там, са проби, които са взети заедно и съвместно от държавните ветеринарни лекари, от ОДБХ Пазарджик, като от всяко животно бяха взети по 3 еднакви проби, като едната проба е предадена с протокол на фермерите в скоби на Данчо Мицикулев и на групата представители на фермерите и именно тези протоколи, с тези проби, всяка една от които е придружена с протокол за номер на ушната марка, баркод на пробата, на която е обозначен номера на ушната марка, заминаха за Гърция и това в гръцките протоколи, които са цяло едно тесте, 84 на брой, за всяко едно животно отделно е описано първата колонка, кой е хайвана, средната колонка, метода на изследване, третата колонка в табличката, която го съпровожда какъв резултат от изследването, лъже. Не е да не знае, не е да греши, лъже нагло, грозно, отвратително. Лъже и не мига, лъже и не се изчервява. Лъже като брадат неинтегрируем индоевропеец. Лъже като котството, бих казал, хайде да не го намесваме вече повече котството. От тяхното стадо ли, от друго стадо ли. Не знаем и тази лаборатория дали тя е, разбираме, че е частна лаборатория. Не. Това, че е частна лаборатория, няма никакво значение. Вашата лаборатория изобщо не е референтна. Знаем тя с каква квалификация, не знаем с каква достоверност на данните. Знае. Защото доктора Георги Тафос си даде копия на сертификатите, има го в сайтовете, има го в регистрите, има го навсякъде. Неговите резултати, както резултатите на всяка една лаборатория, като неговата, със същите тези сертификати, референции и прочие, акредитирана, не подлежат на съмнение и обсъждане по отношение на статус на признаване на резултатите. Не подлежат. Не знае. Какво значи не знае? Да му покажа? Не иска да види, не иска да разбере какво вижда или не иска да признае какво вижда. Лъже. Това предлагаме. Резултатите да бъдат изпратени в Европейската референтна лаборатория, която е точно по заболяването чума по свинете, която е в Монпелие. Тя е единствена в целия Европейски съюз. Това е референтна лаборатория. Все едно, че лабораторията на доктор Георги Тафос не е европейска, а африканска или азиатска.
И все едно, че она там в Монпелие е единствената за целия Европейския съюз. Ма грозна титанична лъжа. Такива големи слонски ги тръскат през устата, дето човек вече не може спокойно да ги обсъжда тези работи. То бия, ама чак такова дебило, че 2018, 2019, 2024, едни и същи глупости и всеки път ги хващат. Осъдени лъжци, осъдени измамници, осъдени нанесли щета на Ана Петрова. Юни месец 20 година бабаха са осъдени. То продължава да повтаря същото, заради което са осъдени. Същото повтаря то. Ouvrez l'avenir avec le nouveau programme français de trading automatique.